Здравейте, аз съм Мими от вегетариански ресторант Soma Vital Food. Ще ви запозная с една рецепта, която приготвяме в ресторанта. Може да я опитате основно върху салатката бяло-зелено-червено. Това е босиликовото песто, както и в една от супичките. Там е по-скрита обаче. Рецептата е босиликово песто, което включва босилек, пресен босилек, бадеми, зехтин екстра вирджин, хранителна мая, чесън, хималайска сол и подправката на босилека е магданоз. Използваме като ядка бадеми, а не орех или кедрова ядка, тъй като бадема е по-суха, по-нискомаслена ядка. И тъй като използваме голямо количество зехтин, е по-добре ядката да не е чак толкова маслена. Босилека е почистен от по-дебелите дръжки, измит. Поставяме го в блендера. Магданозчето, когато е с по-тънки дръжки, може да бъде и цялото. Бадемите. Ако искаме да бъде по-ниско маслено, може да не използваме зехтин, може да заменим зехтина с вода, но тогава срока на годност на пестото е 3 дни максимум. Докато когато е приготвено с зехтин, може да го съхранявате в хладилник от 2 седмици до месец, може би. Хранителна мая слагаме около 2 супени лъжици. Босиликовото песто е 100 грама, бадемите също 100 грама. Хранителната мая замества така нареченото сирене пармезан в пестото. Както знаете, предполагам, тя има доста приятен кашкавален вкус. Сол слагаме на вкус. Слагам половин чайна лъжичка. И зехтина е 250 мл. Изсипвам го смело всичкия, без да се притеснявам, че ще ми бъде мазно, тъй като все пак това е подправка. Босиликовото песто е подправка на ястията. И една скелитка чесън. Не малка скелитка чесън. И полученото песто има много приятен зеленикав цвят. По принцип, когато го изсипате в някакъв съд за съхранение, буркан или нещо подобно, зехтина се отделя отгоре, което не трябва да ви притеснява. Разбърквате си го и го ползвате. Босиликовото песто в готов вариант може да го използвате, както да вкусявате всякакви доматени салатки и ястия приготвени с домати, така и за сурови спагети от тиквички, например, или от сладък картоф. Просто приготвяте спагетите, заливате с песто и ястието ви е готово. До нови срещи!